Който разбрал. Четеме. За схемата на инвертиращ тригер на Шмидт, представен от фигурата, уразмеряваме резистор R1. Значи, ето резистор, търсим колко трябва да го размерим. За получаване на праговите нива при нарастване и намаляване на входното напрежение, това V Threshold Holding Rising, Falling, ти са плюс 8,8, минус 8,8, положително и отрицателно напрежение на насищен операционен усилател са съответно VSAT-овете, те глупости, минус 15 и плюс 15, виси положително и отрицателно. Стойността на съпротивлението на резистора ти е R2-то, ни е 3,9. Де факто го имаме. И имаме точно така отношението на формула с логаритма. Трябва точно така краси, съжалявам, но ще е тази. И сега записваме си, той тук ни го пише. Нали, вие там може да не ги записате, защото ги пише в условието, но хубаво да си го запишете, че вие, че ги знаете. И започва V. Тереш. Само една секунда, че телефона не спира да звъни. Да видя кой. Желаят ли ме да кажа? Желаят ме. Така. Чакай само една секунда. Че сами пише па. Що така бе? Добре. И започваме. Треш. Това райзинга ни е по условие 8,8. Плюс 8,8. Плюс 8,8 волта. В треш фолинга ни е минус 8,8 волта. От тук също си записваме и VSAT-те. Те са ни дали ето минус така. Пишем VSAT, VSAT, един път плюс, друг път минус. Отгоре пишем, че ни е положителното 18 волта, отдолу се получава оставане от 18 волта. Имаме също дадено и един резистор R2, който резистор не е равен на 3,9 кОм. Добре. И сега от тук само да погледна как беше формулката. Той само трябва да си напише това. Пратил ли съм го тук някъде? Не, чакай. Само погледна формулата как се почваше. София. Ванка, прелектира ми формулата. Знам, че такова ще. Беше в модул V треш холдинга. Нали той в модул и не зачита. На какво беше равно, че? Да. Да. V-SAT. Ама не, дай ми цялата. Тя беше V плюс нещо. Да. VR. Добре. VR2. Да. И R2 по R2. Уникално. Добре. Това е равно в модул V. Добре, от тук знам. VOUT, де факто тук не е по закона R1 плюс R, така точка, плюс R2 по R2. От тук също това беше VOUT, не беше на VSAT и също го преписвам, само че с VSAT ето няма място. Де факто. Да, ето го. Ето VSAT. Тия плюсчета тук на VCC-то. Това не е VSAT. Това е VOUT също. И де факто тук става VSAT и пак се приписвам също формула R1 плюс R2 по R2. Така, и сега значи какво трябва да правим? Трябва да изразим това нещо, че е равно на това нещо. Чай с друг химикал ще го напиша. Това нещо трябва да го представим като равенство. И от тук се изразявате V threshold
равен на V сата върху R1 плюс R2 по R2. И сега, господа, не знам защо иска да я разписваме. Може и много да сметим, но ще ви я разпиша подробно. И де факто сега главната ни цел е търсим R1. Другите всичко го знаем, R1. И де факто трябва да R1 да го изкараме. В смисъл само да е след знака на плюс. В смисъл след равенството. Де факто, какво ще направим първото нещо? Първото нещо да умножим двете страни по да ги умножим по R1 плюс R2. И след като ги умножиме, става тази страна, това равенство умножено става V треша умножено по R1 плюс R2. От тук те се съкръщават, защото сме ги умножили. Това ни е равно на V сат по R2. Идеално. Де факто сега целта ни е тази R единица да запазим в това равенство. И де факто какво ще направим? Се отървем първо от V треша. И затова го разделяме. Го разделяме на V треша. Холдинга. И де факто, като го разделим, това се маха и от тази едната страна остава R1 плюс R2. Което ни е равно на V сат. V сат по R2. Нали сме го разделили, така че знаменателят остава да се запишем V треша. Много добре. Тук сме идеални. Всяко оцелиме още, трябва да остане само R2. Това трябва да го разкараме. И де факто, за да го разкараме, просто ще го извадим. Минус R2. И се получава. Като го извадим от тук, вече остава само R единица, което целим. Е равно на V сата върху V треша по R минус R2 минус R2. Това е цялото разписване на формулата. И сега следователно, вече като бълват силата, заместваме числата отгоре. Така. Да уточниме. V сатовете, V трешовете са в модул и не го вземе с отрицателен, нито с положителен знак. В смисъл, той ще е плюс, като го сложиш минус или плюс, няма значение. Винаги ще се получава едно и също това. Затова сте... Няма отрицателен. Точно така. Затова са сложени в модулите и затова самата схема. В формула я схема. Така. V-сатите в нашия случай са 18. Ето, V-сат, ето ключе. Ето са 18. И де факто отдолу се записваме. Това ще го запиша. 18. После V треша, по формата V треша холдинга ни беше 8,8. Мъжествен цвят. Записваме го 8,8. 8,8. Сега умножаваме резисторчето. Резисторчето ни е тук. 3,9. Значи умножаваме по 3,9 по 10 на трета. Още формулата е минус 3,9 по 10 на трета. И си готов. Един калкулатор вадиш и го решаваш. Така. 18 делено на 8,8 получаваш много яко число. После това число го умножаваш. Къде е умножението? Ето го. По 10. По 3,9. 3,9. Така получаваш някакво число, само че това трябва да го умножиш по 10 на... така. Как се слагаше степен на трета? Някой? Добре, просто добре някой да го сметне с капнат в автомат, чакай.
Някой да го сметне с фултомет да ми каже колко. Това е сбор. 18 делено на 8,8. Буквално го штракне. Ето сега ще го доближа, штракне го и да ти каже колко. Така, штракне да ми го каже. Верно ли? Я ресните стрима. Да го ресна ли аз? Чай ще го реснем, казвайте ги тези неща, бате. Осемнайсет делено на 8,8 по 3,9 по 10 на трета минус 3,9 по 10 на трета. Чай ще го пусна фото. Колко? 4 колко? 4000. Не ме интересуват 77 ома. Това в килоомове 4,077 килоома. Това е защита. И толкова трябва да получите. Да, чао господин.